В румънския град Крайова се състоя второто издание на музикалния фестивал Intensity. Сред най-очакваните изпълнители беше латино идолът Енрике Иглесиас, който въпреки, че преди време издаде албум, носещ името Final, и оплаши почитателите си, че това е последният му проект, показа, че не мисли да слиза от сцената. Преди него подгряха Алекс Ферари и диджеите Мануел Рива и Ометюс Джан. Срещаме ви с изпълнителите минути след участието им в фестивала. Под светлината на прожекторите застана и световно известния румънец диджей Мануел Рива. Каква е специалната ви тайна, с която миксирате музиката? Всъщност нямам тайна. Може би всичко се крие в това да го правиш отново и отново. Да бъдеш постоянен в работата си. Но задавайки ми този въпрос, се замислям. Вероятно има някаква тайнственост във всичко. Много съм щастлив, че музиката ми се приема толкова добре в България. Между нашите страни има специална връзка и това ни прави по-близки. Какво беше чувството да видите от сцената всички тези хора да се забавляват с вас? Невероятно е. Това провокира щастие и в мен. Наистина изпитвам силно вълнение. Имаше толкова много хора. Фестивалът е прекрасно организиран. Сцената е огромна и съм наистина щастлив. Какво бихте казали на всичките си почитатели в нашата страна? Здравейте на всички! Много се радвам да се срещнем. Може би предстои да дойда в България, така че проверявайте инстаграма ми. Надявам се да се видим много скоро. Алекс Ферари е сред най-нашумелите музикални изпълнители от Бразилия. С танцувалния си ритъм неговата песен «Бара бара бере бере» придоби голяма популярност сред купунджиите в Европа, където оглави класациите и е неизменна част от репертуарите на почти всички дискотеки. Много съм щастлив, че ще пея в прекрасна страна като Румъния. Не знаех, че е толкова красиво тук, атмосферата е прекрасна. Надявам се всички да се забавляват и танцуват много. Изпитвам радост да пренеса културата на Бразилия тук и се радвам, че нашата музика се хареса и по тези географски ширини. Сред най-популярните ви песни е «Бара бара бере бере». Какво всъщност означава това? Това е популярна бразилска песен на португалски. Създадена е от Дургивал Дантас и е интерпретирана многократно от различни бразилски изпълнители, които променят текста или аранжимента. Така направих и аз през 2011 година и съм щастлив, че песента има такъв голям успех и до днес. Мишел Тело също има версия на тази песен. Напоследък все повече бразилски изпълнители женат успех в Европа. Как си го обяснявате? С какво бразилската музика е толкова специална? Смесвам латино попът, сартеньехо с електронната музика и това се харесва много на всички. Той е празничен, достъпен и лесен за запомняне. Всички се впускат във вихъра на танца и радостта се предава като вълна. Това е течение, което има собствена идентичност, като рапа, например. Смея да кажа, че съм изобретателят на стила електрониехо, защото наистина бях първият, който смеси електронна музика с сертаниехо. Смятам, че това е само началото и искрено вярвам, че новите бразилски певци ще последват тенденцията. Ометюс Джан е нидерландски хитов диджей от турски произход, който е известен със специфичния си стил, комбиниращ диджей-миксове с изпълнение на музикални инструменти. Здравейте! Какво е най-характерно за вашия стил и с какво ще изненадате публиката? Стремя се да създавам нови неща, но искам да накарам хората да усетят кой съм аз, да им предам любовта към професията си. Мисля, че ключът е да бъда себе си. Като артист винаги се опитвам да се преоткривам. Понякога пея, след това комбинирам записа с звученето на различни музикални инструменти. Мисля, че хората харесват моя начин да създавам музика и така осъществяваме връзка помежду си. Смятам, че това ме различава от другите. А какъв е съветът ви към младите диджеи, които вървят по вашия път? So my advice will be
Най-напред ги съветвам да станат продуценти, защото така ще могат сами да създават музика и хората ще ги харесват още повече заради това. За да бъдеш добър продуцент обаче, първо трябва да знаеш всичко за процеса по създаване на една песен, за звуковите особености, за ритмичността. Така ще могат да изградят свой собствен стил и начин на работа. Какво беше чувството да видите от сцената всички тези хора да се забавляват с вас? Чувството винаги е магическо. Стоиш там и ги гледаш, свързвате се чрез музиката и ставате едно цяло. Неописуемо е, истинска магия. Понякога се хипнотизирам, докато пускам музика и около мен нищо друго не съществува. Усещането определено е прекрасно. Вече сте бил в нашата страна. Кога предстои да дойдете отново в България? Много обичам своите почитатели. Много ви благодаря за подкрепата и обичта ви към мен. Надявам се скоро да се завърна в България. Вече съм посещавал страната ви. Нямам търпение да се срещна отново с всички там.